И аз не знам все още. Николайчо са му казали, че има някакъв пещера и сега ще ходим да търсим. Той вчера я търсихме, ама не я намерихме. Сега ще видим какво ще стане. Ето, това е стая. Ориентираха по-добре. Това е стайлинга ми. Казаха да вземем обувки, защото иначе било стръмно и може да пребием. Абе, и без обувки влизам. Не, аз не мога да слезна. Колко батерия имам? Чайте да не закъсаме за ток някъде по средата на язовира. Че няма мога да снимам дупката. Ако я намерим. А пък ако я намерим и нямам батерия, ще е кофти. Искам да ви я покажа. Ама така като ти нося джапанките, а ти казваш, че имаш най-яката жена на света, хората ще си помислят, че нещо има с мене. Да знаете, аз взех джапанките от жена му, не съм аз жена му. Чуйте, преместа камерата от другата страна. Резко станахме трима. Моля да ти хвърляш вода, ще отепаме. Думкай се, брат. Пръска. Думкай се, брат. И извода тук е да се думка борда. Ще сме да го намокриме. Абе, брат. Ти не си влезнал в водата да сиш сух, бе. Сега ще видиш какво става. Гони сме близо там, една и то окей, трябва да стигнем. Нали така, Ники? Ще викаш джендър, бе! Сака да умре. Ще загубиш аудитория у YouTube, ми се струва. Нали сещаш, че това ще бъде публикувано, да знаете? Да. Това на Шмекера мога да му е последното видео. Го пуснем необработено, защото не знам как да го оправяме, че го пуснем така. Как си е умрел, че гледате един час видео, ама видите как умира. Е сега, завъртам камерата, последни метри. Е там отиваме долния кей. То канап, виждаш ли го? Ето то канап. Ето този канап, виждаш ли го за какво е? Бате, какво да виждам? Аз съм без диоптричните очила, не знам какво виждам. Ти верно как виждаш, бе? Оп, оп, оп. Ще дадем от това, че ебеме майка. Нема да се притесняваш, брато. 2 години гаранция давам. 2 години гаранция давам, ако не се ползва. Трябва да вържим лодката. Немало съм да мога да влезна с тия джапанки в пещерата. Това е рънърс, бе, човек, избяга от скуката. Тия джапанки специално рекламата им е как влиза с тех в пещери. Ще се метна за малко. Аре, до след малко отиваме да търсим пещерата. Некъде в тази гора. Според вас, след този човек пред мен, дали сме странно облечени? Ако намирате нещо странно, напишете в коментарите. Малко трябва да си разменим, аз да взема свичера или ти да вземеш обувките. Пак ще ги търсиме тия дупки. Само дъно. Дъно. Верно, открихме дупка. Тято да градявам с камък. С камък, с всякакви пръчки. Малко по-нагоре трябва да има други две. Абе, моля светнеме с нещо. Аз си нося телефона. Една секунда. Чай, ще се види нещо от. Знаеш какво мога да направим? Хора, верно намерихме някаква дупка. Имало още. Чакайте, отида да проверя при Арни. Намери ли? Майко! Ето го. Паси! Тук ако стъпа ще падна ли? Не. Хора! И би трябвало. Голямо помещение, няма къде се загубиш. Да, то е едно общо май. Човек, що не взехме фенерите? Ма няма нужда от фенер. Си взех фенера, само ли не се пребиеш? Няма. Поне от котвата, къде взехме, сега си има някакъв плюс. Да, бе, има някаква полза. Има някаква полза от него. Не знам.
Това си е бая. Рисково е да слезем тримата, според мен поне един трябва да остане отвънка. Ако стане някакъв фалдва, не може да се качиме, някой трябва да се върне до палатките, защото може да си е. Нема си е. Много добре се облекал. Светли с някакъв телефон, бе. Оп, светли, добре. Вътре сме. Добре, влизаме. Принципно малко ме е страх от такива места. Но заради 6 гледания, които ще направи това видео. Човек за 6 гледания си заслужава. Значи аз ти казвам, заради този кадър ще те unsubscribe-на и ще те subscribe-на после. Е така, да видиш кой си. Хора, слизам аз. Ако не се видиме и след 250 години намерите тия кадри тук долу, да знаете, аз съм бил. Моден. Вече сме в пещерата, вътре. Ще се метна за малко. Внимавай. Може пещерата или... Хора, аз ако влеза тук не мога да излезна, знаете. Не, аз не мога да слезна. Чакайте, че си заклещих се. Много се парзалят тия джапанки. Попри се е тук с ръката, бе, братле. Е тук. Нали аз съм по джапанки. Е тук сте писах. Добре, ай се. Чакай. Свари си кръка, Е, го е готов си, бат. Това беше. Тука. Билче. Как ще излезнеме? Си не По същия начин само ще нагоре ще драпаш по-лесно. Само внимай, защото се парзава, че на места е влажно. И не бутайте камъни, защото не знае да падне. Камъни не бутайте. Паси. Ела да видиш тук, братле, на какво се крепи това е го. Това е го Че те вкарам някакъв фенер да видим какво се вижда. Това трябва да каже крас. Ще ли себе долу на балата? И няма ни да. Ето една плоча. Да. В принцип е малко опасно сме тук, но... Ако не пипаме нищо и не бутаме... Мене ми е интересно, знаеш къде? Е там надолу дали има тунел. Не, е там въгъла има нещо. Не, тук е дупка просто. Ама това не е долу, това не е кутуно, това е пясъчни. Бе, къде сме? Да. А тук има нещо. Това са корени на трева. Колко е? Брутално. О, братле. Е там долу ми. Я да слезнем. Айде. На носи някаква пещерна мечка тук, какво ти пука? Е, това е. По джапанки от пещерата да си, знаете. Най-вероятно ще е по-интересно как ще излезна. Аз малко ме страх от такива места. Ето там свършва, няма какво. Тук братле е като водопад. Абе, тук мога ли да има с някоя змия, бе? Възможно е, къде е. Ама не мисля. Няма, просто е дупка, няма нищо, кой знае какво. Било е кухо явно. Е, паси. Макар че не се знае с някой друг годин тук надолу това като вземе копа, мога да прави това е бачи пещерата. Никога не знаеш. Сега е интересно да видим дали ще излезнем. Ако нещо трупаме камъни, да си направим купчинка и да се изкараме някак си от тук. Опа! То камък тръгна. Тук не мога обхват, бат. Това е много добре. Парти, бат! Парти в пещерата. Парти в пещерата! Снимай ли ме, братле? Снимаме, брато, колко повече. Част от парти, бат! Правят. Could have been certain, could have been a cheat. Should have never snitched. Why you teaching to police? Now they're looking at you funny when you're walking down the street, looking at you like food, trying to see what they can eat. Me, I'm like, well, I wouldn't get it with a game. You didn't really Гаси музиката, ревеме след малко. Се прави кадра!
Пати лудил. Част от партии. Партия в пещерата. Хора, аз ще опитам да излизам. Ей, да знахме. Ето го шмекъра излезе. Паси работа. Пате! Те не ще така вчера до къде стигнат. Къде? Вчера къде си в пещерата? Еми, това беше. Обратно към лодката, защото трябва да гребем. Значи, дреше. Ето тия паднали дървета. Това беше с пещерата. Не знам дали всичко това ще може да се смести в едно видео. Та очаквайте да има още.